Бисер Манолов беше днес в Добрич, за да изрази подкрепата си за кандидата за кмет на реформаторския блок Йордан Йорданов. Манолов е икономическият експерт на Движение България на гражданите. Движението издигна неговата кандидатура за управител на БНБ. Продължение на два мандата е избиран да ръководи фонда за гарантиране на влоговете в банките, а от 4 години е член на управителния му съвет. Бил е член и на изпълнителния съвет на Международната асоциация на институциите за гарантиране на депозитите. Добър ден още веднъж на всички. Благодаря ви за присъствието днес. Както знаете, по моя покана, господин Бисер Манолов присъстваше на откриването на ФСГ Васил Левски по-рано сутринта, след което той направи една презентация пред бъдещите кандидат-студенти. В времето след самата презентация аз успях да разговарям с него по актуални теми. Една от които е антикорупционният закон, който знаете е тема на седмицата. Изразих моето мнение, по-скоро опасение, че четирима от общо системата народни представители, избрани от 8 МИР Добрич, гласуваха против този закон, което лично за мен е обезпокоително. Господин Манолов. Да, добър ден и от мене. Преди да коментирам така наречения закон на госпожа Кунева, искам да кажа няколко думи за господин Йорданов. Доколкото аз знам, той е най-младият кандидат кмет в момента. И това не е случайно. С Данчо работим вече 2 години и имам преки впечатления от него, като е изключително сериозен млад човек, много добре образован, това е видим проблем тук на общината, отговорен баща на 2 деца, това не е за подсъняване. И за мен няма никакво съмнение, че неговото представяне на предстоящите избори ще бъде повечето от достойно. Така че той има пълната наша подкрепа и моето присъствие тук е в тази посока. По отношение на антикорупционния закон на госпожа Кунева, който според мнозина е провал на първо четене, аз мисля, че има точно обратния ефект. Този отказ на депутатите показва много ясно една разграничителна линия, кои са от правилната страна и кои са имат някакви опасения. Знаете, че той е отсрочен за декември месец и това, в което мога да ви уверя, че няма да има абсолютно никакво смекчаване, напротив, ще има втвърдяване от наша страна. Искам да видя в последствие, ако пак бъде отхвърлен, с какви очи тези депутати ще погледнат своите избиратели в очи. С Данчо вече обсъдихме доста добри идеи за бъдещето на вашата община. И назря набъбна въпроса за сигурността. И в част от неговата програма това е за създаване на така наречената общинска жандармерия. Много добра идея. Много добра идея. Също така коментирахме и състоянието на обществените поръчки. Има забавене, има административни неуредици, има много субективизъм. Една от много, бих казал, ефективните идеи, които коментирахме, беше да бъдат разработени унифицирани правила и да бъде прият принципът на мълчаливото съгласие. Т.е. в дадена обществена поръчка или даже за какъвто и да е лиценз, за който са необходими документи от общината, ако общината не се произнесе в рамките на 2 седмици, се счита, че има мълчаливо съгласие. Това е много хубава идея. Също така обсъдихме една идея, неговите основни точки, които ще бъдат предложени на обществото за решаване на местните проблеми, да бъдат нотариално заверени. Това ще бъде изключително, бих казал, отговорно поведение. Това е договор между общината и нейните граждани, разбира се. Тоест, ако, не дай си Боже, в който аз не вярвам, част от тях не бъдат изпълнени, обществото може да търси пълна отговорност на бъдещия кмет. И за мен няма никакво съмнение, че това ще бъде господин Йорданов. Благодаря. Ние много неща дискутирахме, но така или иначе той представи част от програмата, която ще представим другата седмица.
когато ще регистрираме и кандидата за кмет, и пълната листа. Сме да твърда, че господин Манолов е една градивна част или ще бъде една градивна част от тази програма, тъй като като финансист аз лично много ценя неговото мнение. Той се е доказал през годините. Новина от последните няколко часа, която мога да ви кажа, е, че ЦИК е излязъл с решение на нашата жалба, която пуснахме до ОИК миналата седмица. Знаете, нашата жалба беше отхвърлена и обявена за неоснователна от ОИК, след което ние обжалвахме това решение пред ЦИК. Сега ЦИК се излезе с решение, че това, което ОИК е взел като крайно тяхно решение, е незаконосъобразно и ще бъде върнато на областния управител за разследване. Така че очакваме в следващите няколко дни областна управа да проведе свое разследване за това дали е законосъобразно използването на публичен административен ресурс със собствени цели. Решението от днес сутринта. Мисля, че е публикувано в ЦИК. Не. В ЦИК трябва да е публикувано със сигурност, защото ние черпим информация от там. Да ви отговоря ли на този въпрос? Не. Това е. Така че аз само да кажа последно нещо. Много държа на господин Манолов и неговото мнение. Той ще бъде част от и моята кампания. През следващия месец той ще посети Добрич поне още веднъж. Да. Ще му представим и нашата официална програма също. Да си пожелаем успех. Който не се съмняваме, да.